Здравейте, хора! Хелоуин, както знаете, наближава и днес ще ви покажа няколко идеи за ду или ако сте сами, както ви си прецените. Така, първият грим, може би няма да се преувеличвам, ще бъде за един човек. Така, това е за един човек да е вампир. Да, знам, не изглежда много хубаво, но аз съм професионалистка. Следващото е за дуо. Може да се направите като Скубидо. Така, аз ще се направя сега на... Не помня как беше името, но ще пиша в някои от видеята. Това е на момичето. Сега ще покажа последен, който е за сам човек. Или просто ходи с приятели, обаче не е с някакво дуо, нали? И това е последното. Мисля, че се досещате на кой е на Франкенщайн. Мисля, че ми се получи много добре. Най-добре от другите. Може би ще бъде с това на Хелоуин. Виждате, ето така, нали? Това е, защото си спуснах телефона. Имам мозък и то голям. Това беше всичко от мен. Чао!